Вие сте с Hotspot, как се казвате? Ясмина. Аз съм Ора. Коя песен искате да чуете, момичета? И на мен ми е трудно да му произнася името. Орлин Павлов и Бобо Секонда. Господин Павлов, да кажем. Добре, господин Павлов. Секонда. Я кажи Орлин. Орлин. Добре, Секунда, за кого да бъде поздравът? Ами, за всички от френската. Така, ти? Значи, главно за тебе, за нея и за 120 ОУ. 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 А, ОУ. ОУ. Аз мислих, че каза 120 ОУ, все едно е някакво. Основно училище. Да. И за Габриела Белчева. Ами, кажи нещо на френски. Je m'appelle Ясмина. Супер, яко, какво значи това? Казвам се, Ясмина. Ти знаеш френски, какво лъжиш? Къде знаеш? От миналия път пак я ми пита нещо на френски и си говори. Много ме много добре. Добре, аз този път ще направя нещо, което не съм правил миналия, ще ви подаря един супер як диск, бе хитове до скъсване, пам-пам-пам-пам, всички яки български изпълнители. Добре, виждаш си го. Саксията. Да, виждам. Много е яко, те много се вълнуват, много се радват. Пожелавам ви приятна разходка, момичета. Слушайте секунда. Мерси.